25 февруари и началото на седмицата, края на седмицата. Обръщаме внимание върху тази арка и съответно арката на понеделник, неделя. Поставяме темата в началото на седмицата, понеделника, и съответно затваряме темата на някакъв етап, първоначален може би, на края на седмицата. Не се е свършило. Всяка наша тема всъщност се оказва, че е много по-голяма. И все пак запознаваме се на края на тази седмица, както на всяка седмица всъщност можем да да кажем да. Помислих доста, занимавах се с така наречената саморефлексия. Какво означава саморефлексия? Рефлексия е отражение и също наблюдаване на отражението. Значи саморефлексия е всеки път, в който мислиш и съответно отбелязваш поведението си, нагласите си, склонностите си, да се държиш по пред начин, било то самостоятелно, без покана, или пък като отклик в ответ на нечие поведение, като реакция, може да кажем също. Значи, саморефлексия е нещо, което за обикновения човек е трудно, необяснимо, отсъстващо практически от живота му, но да, ние сме приели живота на необикновените хора и съответно се занимаваме с системна саморефлексия и съответно системно наблюдаваме себе си. Бих казал не просто системно, а регулярно и системно. Регулярно означава не случайно, не от дъжд на вятър, не от време на време. Значи, казахме за никога, за някой никога. Други понякога, или когато им скимне, или по някаква причина, неясно каква, може би организирана от друг, или провокирана от друг. Но при нас има системна, т.е. не е случайна, има структура и е регулярна, повторяема е. Не е даже на месечна база, защото регулярно е и месечно. Например, сметките ни са регулярни. Седмично, кое е регулярно? Примерно, уикендът е регулярен и почивката евентуално, или ходенето на църква, за който го прави, но да. Някои ходят на клуб веднъж седмично. Значи това е седмична регулярност, но ние се занимаваме с саморефлексия на ежедневна база. И обърнете внимание, саморефлексията ни е с цел. Доколкото е неделя, неделя е свързана с слънчевия принцип и съответно аватара. Аватар означаваше Бог, аспект на Бога, който слиза при човеците. Може да означава, разбира се, Божий пратеник, но това е така доста слаба форма на аватар. Аватар означава експанзия, има такъв термин, експанзия на Бога. Аватар означава в трудни времена. Винаги означава, когато на хората им е трудно, Бог намира начин да се озове сред тях. Когато се занимаваш с веда, веди и ведическо мислене, което ние правим на ежедневна база, това означава Бог в центъра и в света на Бога. Дела, които практически са винаги подравнени, съобразени с Бог. Не може да се правиш, че Бог го няма. Значи ние редовно коментираме социални явления, понякога дори влизаме в корпоративни анализи или подобрения, идеи за подобрения, например, на корпоративна култура. Независимо дали занимаваме с неща, които са за печалба или не за печалба, обсъждаме различни мисии. Така е, всичко това го правим. Но аватара е централният ни фактор. И всъщност неделята е добър повод да си спомним. Хей, аватара е централният фактор. Тоест, Бог първо и второ, Бог сред хората, което е страшно интересно, освен че е страшно нужно. Той смисъл, когато анализираме някаква тема и се занимаваме с саморефлексия, несъмнено идеалът е винаги наблизо. Защото Бог означава идеал. И ти не просто мислиш за себе си, а ти мислиш за себе си като част от, може би, света на идеала
И от друга страна, идеал е нещо много важно в живота ти, както слънцето е нещо много важно в живота ти. Вчера един наш курс изказа, поболявам се, като няма слънце. Точно така, ние на някакво ниво всички се поболяваме, когато няма слънце. Значи не е въпрос само да занимаваш с саморефлексия. Примерно имам ниско самочувствие и всеки ден. Днес имах ниско самочувствие, примерно за яденето, утре ще имам за пиенето, нали, такива неща, или днес с колега Хикс, утре с колега Y. Да, има и такава саморефлексия. Или днес, примерно, навиках Гошо, оня ден пък наритах кучето. Нали, това пак е саморефлексия, но това не е саморефлексия на човек, който е ориентиран по идеала. В никакъв случай не е саморефлексия, която е свързана с аватар. Припомним още веднъж, Веди означава Бог в центъра, Бог във всичко, Бог навсякъде, Бог в есенцията. И няма как да занимаваш с джиотирведа. Нали, ти не се занимаваш с нумерология, ти занимаваш в светлината в числата. Ти не се занимаваш с астрология, ти занимаваш с светлината. И то божествената светлина в планетите. Ти занимаваш с личностния аспект на Бога. Тоест божествената личност и съответно как тя се проявява през различни нива, през различни структури, може да кажем. Може да са индивидуални, може да са групови, в различни дейности, функции и роли. Но всъщност ние търсим Бога или разпознаваме Бога. Някой може да каже пръста на Бога, някой може да каже лицето на Бога. Има такъв термин като дирите на Бога или стъпките на Бога, отпечатък от стъпалата на Бога. Между другото, не знам дали знаете, че обект на обожание е точно това нещо, отпечатъците от стъпалата на Бога. Разбира се, могат да бъдат отпечатъци от стъпалата на Буда. Но това е голямо нещо в света. Както ние имаме свети реликви, свързани с кръста, Христовия кръст и съответно с разпятието Христово. По същия начин светите реликви в хинду културата и буддийската култура, свързани с такъв тип посещения на Бога и така. Някакви свети реликви, свързани точно с това. Аватар е бил сред нас. И съответно, ние се равняваме по присъствието на аватара. Присъствието, благословията, милостта на аватара са централни за джиотирведа. Естествено, има и такъв някакъв много... как се нарисва нещо? Предполагам, че има и много повърхностен вариант, материализиран формат, както и на Запад, нали, тип рубрика във вестник или в списание или някой е на гости, примерно в ток-шоу. Но това не е сериозно. Това не е истинска джиотирведа. Това е просто нещо на повърхността. Някой си запълва графика на програмата. Спомним си за програма Христо Ботев и нашето участие в нея, на този същия водещ, моето, т.е. И как... беше излязъл един одит за цялата, примерно, предиобедна програма и някой, може би един или пък повече, кой знае, но одитора беше написал този конкретно, че моята рубрика и тази рубрика, в която аз бях основен участник, но това е най-сериозната и задълбочена рубрика. И така, в съответния блок струва си да го имаме предвид, хората искат ли всъщност задълбоченост или не. Да се стремиш към Бога няма как да не означава. Естествено, че имаш да се стремиш към идеал, към съвършенство. И, нали, ти трябва да правим много голяма разлика между искам да стана Бог и в присъствието на Бог съм. Искам да съм съвместим с Бог. Това са две коренно различни идеи. И бих ви казал, това са коренно различни светове. И виждам, че някои се объркват, че ние искаме да станем съвършени тип, искам да стана Бог. Но защо ти е да станеш Бог? Защото искам, примерно, да съм на нечи алтар. Или защото искам всички на мен да ми носят агнета, примерно, и някакъв вид благовония и нещо си, приношения, огромни купи с плодове, примерно, от време на време някоя девица. Брат, извинявай, ти не си Бог, ти си дракон, ти си змей, ти си ламята. Та така, някой иска да станат ламята, но си въобразява, че това е Бог. Не трябва да бъркаме съвършенството с желанията на ламята. Стремежа към съвършенство не е стремежа да станеш ламята, на която и сервират някакви богатства, някакъв момък, мома и така нататък. Трябва да го мислите това. Аз не го бях мислил отдавна,
Просто някои от вас нещо ми казаха тези последни часове и изведнъж се сетих, че ама то съвсем друга е задачата на ведическия мироглед. И ние явно сме направили някакъв мишмаш или няколко нас прави мишмаш. Днес се информирах по темата за така наречения, а сега как ще го кажа на български, но айде на английски. После ще се чуда как да го превеждам. Cultural misalignment. Cultural misalignment, значи alignment е подравняване. Културно подравняване е cultural alignment. Културно неподравняване или разминаване на културите и липса на сходимост, ето това е cultural misalignment. И си помислих, че нали, както навсякъде, нали, всеки от нас идва от различни места. Един идва от един град или от един квартал, друг от друг, но накрая ние съобразяваме, че когато сме заедно, ще съблюдаваме един и същи ред. И всъщност не е трудно. Има регулация, има и общ разум, очевидно. Не е трудно да се съобразяваме, но не всички искаме да се съобразяваме. Е много интересно как понякога този, който не иска да се съобразява, казва, че останалите не се съобразяват или не искат да се съобразяват, което наистина е за мен е много изненадващо модел, но няколко такива срещам напоследък, търсяки пропуските си, както и пропуските на хора, с които работя. Не търся пропуски, за да уличавам, търся пропуски, за да възстановя нещо или за да помогна нещо да бъде запазено по по-добър начин. И така, тази седмица работим с емоционален ли съм или съм ефективен, т.е. емоционалността очевидно пречи често на ефективността. Да си емоционален може би е ценност, но да си ефективен е по-голяма ценност. И съответно, нека да си оправим приоритетите. Не можем да бъдем успешни нито на работа, нито вкъщи, ако не си оправим приоритетите. Независимо дали става въпрос за време, за място, за обстоятелства, ние трябва да си оправим приоритетите. На първо място трябва да бъде ефективността. Емоциите после. Когато емоциите пречат на ефективността, това е проблем. Има емоции, които помагат на ефективността и ние трябва да ги разпишем. Кои са добрите емоции, които помагат? Кои са лошите емоции, които пречат? Как мога да редуцирам лошите емоции и съответно, как мога да увелича добрите емоции? Още веднъж. Лошите емоции може би пречат. Нали? Може би понякога помагат лошите емоции. Добрите емоции при равни други условия би трябвало да помагат. Може би понякога пречат. Но това отново е анализ. Ето, изведнъж се оказва, че трябва да направим 4 стаи. Има ли лоша емоция, която пречи? Еми да, например, която помага. Ето да, например, падам. Подхлъзвам се, или спъвам се, или се сблъскам, да кажем, с съперник. Знаете, че така имам отношение към NBA, поне съм го казал няколко пъти. Понякога, когато напада, примерно даден баскетболист и хвърля топката, той губи баланс, тялото излиза от баланс. Например, има такива изстрели, при които топката отива напред, но тялото назад. И понякога при приземяването тялото може да падне. Та редовно гледам хора, които са супер атлети и просто си падат. Ето ви лоша емоция. Лоша емоция, паднах, или как можах, или ударих се, но пък лошата емоция, на земята съм, или не обичам да съм на земята, или отново ли аз паднах, трябваше ли да падам също, нали? Примерно има най-различни лоши емоции, но те могат да ти помогнат. Какво да направиш? Да се изправиш. Много е просто. Има един любим баскетболист, който си иска очи раното. Не стига, че беше изключен за там примерно 20 или 30 срещи миналата година. След като се завърна, си изкълчи точно рамото. Никой не очакваше да си изкълчи рамото. Сега очакахме да си изпотроши краката, защото прави някакви нечовешки скокове редовно и се така в сериозно стълкновение с телата на други защитниците, да речем, на отсрещния отбор, но той пък рамото си изкълчи и до такава степен си изкълчи рамото, че излезе от сезона и изобщо няма да може да участва. Това е, не знам, няма такъв потрес и драма за любителите на този отбор и феновете точно на този нападател.
Всъщност той не е нападател, той е нападател за нас, но всъщност е point guard, PG. Та така, още веднъж, емоционален ли съм или съм ефективен? Кои емоции изпитвам? Важни са емоции, несъмнено, емоциите са важни. Имам да ги призная, но нека да ги сложа на лист и когато трябва да свършим някаква работа, да стоят на страна. Лошите емоции, добре, добрите емоции, чудесно. Ако мога да имам добри емоции, например, усещане за гордост, усещане за вдъхновение, за ентусиазъм, прекрасно. Но първо и основно трябва да стана или да се науча да стана ефективен, да бъда ефективен. В екипна среда по същия начин ние трябва да бъдем ефективни. Хората повечето случаи не са ефективни. Или не сме, но все пак, доколкото работя доста години, десетилетия работя по ефективност, от време на време ми се получава. Не казвам винаги. Не очаквам от себе си да съм съвършен, но все пак. Даже забравям понякога, че очаквам от себе си да съм дори нормален, камо ли съвършен. Трябва да се връщам към това. Значи, какво правя? Значи, какво означава ефективност? Означава дейност, която да води до резултат. Тоест, тази дейност води ли до този резултат? Кой резултат? Примерно, тази дейност води ли до добър резултат? Води ли до добър резултат? Води ли до желания резултат? Сега понякога хората нямаме, ама изобщо реалистични представи. Например, има най-различни варианти на това, но ми прави впечатление, че има страшно нереалистични отношения и усещания. Абсолютно необясними за мен. Някой очаква някакъв резултат, който изобщо няма защо да очаква. Например, от друг човек или от някаква функция и роли, които изобщо не са тези. Но, окей. Значи, кой е резултата? Кое е действието? Има ли връзка между двете? Например, аз мога да очаквам, докато си лежа в леглото, някой да ми носи на поднос, примерно, пачки от 1000 по 100. Нали, купюрите 100 лева. Представете си, аз изпя и в този момент чувам, извинете, примерно, някаква титла и ми носи, не знам, някаква, примерно, не знам защо, напоследък, а може би видях тези дни някакво японки, някаква форма на гейша, може би, или някой облечен като гейша, ми носи на поднос, примерно, пачки от по 100 лева. 100 по 100, колко е? 10 хиляди. Значи, представете си, всяка сутрин, докато аз си спя, нежно ме събуждат, нямам предвид нищо интимно, просто на вратата, внимателно, айде да кажем, грижовно ме събуждат и така получавам аз поредната табличка с пачки. Може да ги имам тези очаквания, но няма защо да ги имам. Дори гейша не мога да очаквам. И така, камо ли подносче с пачки. Хората имаме страшно нереалистични очаквания и според мен един от ефектите на подобни разговори е да се осъзнаем. Кои са тези нереалистични очаквания? Може би трябва да ги оставя. Но ако не предприемам някакви действия, какъв е този резултат, който очаквам? И защо смятам, че някой друг, примерно, трябва да ми осигурява пачките, примерно, или посещение в японски грим и традиционно облекло от определен, на случай, кортизански тип. Нали, ето ви, седмица и осмица е днес. Имаме 25, 7, 8. Ама защо всъщност да очаквам нещо подобно. Тоест, аз съм в някаква делюзия, живея в някакъв сън. Между другото, нереалистичните очаквания за живота са много характерни за телевизионното и интернет поколението. За телевизионното поколение нереалистичните очаквания за живота са много сериозен проблем. За интернет поколението нямам думи вече. Най-вероятно никой няма да живее в реален свят. Абсолютно нереалистични очаквания за отношения, за работа, за заплати, за отговорности, за награди, за санкции. Абсолютно нереалистично е всичко. Или поне има такава тенденция. Може би преувеличавам. Може би генерализирам и хиперболизирам едновременно максимално. Имайте го предвид. Значи, какво правя? И даже правя ли го? Защото, примерно, хората казват, ето аз искам помощ. Но проверката показва, че те не искат те не искат помощ. Също някой казва, аз, например, аз съдействам, но този човек не съдейства. Има хора, които казват, аз общувам, но всъщност те общуват веднъж на 10 дни, веднъж понякога на 150 дни. И някакви хора, които са абсолютно оттеглени и постоянно изчезват, примерно настояват, безпочвено настояват, че те присъстват и взаимодействат.
И даже не могат да разберат какво става. Тоест има някакво откъсване от реалността, има някаква неадекватност. И естествено тази неадекватност води до много странни състояния. Трябва да внимаваме. И още веднъж, какво правя? Правя ли го? Това ли е ефекта? Това ли е резултата? Кое е действието, което води добър резултат? И съответно, ако не го полагам, или ако това не е доброто действие, може би трябва да предприема някакво друго действие. Когато сме в екип, трябва да ги обсъдим. Действията ни, защото имаме екипни резултати. Между другото, това е. Ние се отклоняваме от екипните резултати, забравяме коя е задачата ни или кое ни е обединило и този, който ни е събрал, за какво ни е събрал. Ние няма да си говорим за нашите си неща, разочарования, непосрещнати очаквания. Ние имаме просто да си дадем сметка, хей, чакай, този, който ни събра, за какво ни събра? Нали, ето това е 7 и 8, дай да се дисциплинираме. Нали, всеки си плува в неговата си мъгла, емоционално някаква, дай да излезем от тук. И така има различни действия отново и те имат резултати. Просто за да бъдем ефективни, нека да си припомняме кои са резултатите. Първо и основно резултата. Резултата да води. Кои са резултатите, кои са действията. Например, вкъщи трябва да има вода. Най-елементарното нещо на света. Вкъщи трябва да има вода. Защо няма вода? Редовно оставаме без вода. Защо няма вода? Ето това е елементарно. Значи вместо да се разправяме, вместо да се обвиняваме, защо няма вода? Просто да адресираме поведението или навиците ни, които водят до това редовно да оставаме без вода. Имам предвид вода за пиене в случая, а не вода, примерно от кранчето. Но и това е вариант. Просто правиш анализ. За да и единствената ти цел е тази. Ние трябва да имаме вода. Нищо друго не ме интересува. Той е бил такъв, он е бил накъв. Почваме да се обвиняваме, нещо, нали, да си правим номера. Абсурд! Искаш ли вода или не искаш? Значи дай да се концентрираме около това. Върху това. Искаме вода винаги да има, да не оставаме никога без вода. Това е важно за всички. Как да го направим? Хайде така, 1, 2, 3. Това е. Простичко, ясничко. Лесно. Първо води резултата. Кой е резултата? После, кои действия води до този резултат? И евентуално, нали, нормално, примерно, еди, кой си му се е наложил да закъсне. Примерно, някой е трябвало да купи водата, но е закъснял. И, окей, някои други хора трябва да го чакат. Това е негов ангажимент. Значи трябва да имаш план Б. Много просто. Когато едно не стане, две което ще компенсира, за да имаме вода. Звучи страшно тъпо сигурно на някаква част от вас. Но ако живеехме само толкова простичко, всичко ще е различно. Това е. Ефективни действия. Ефективни действия, ефективна комуникация. Не е важно дали си емоционален. Чудесно е да си емоционален. Това е част от живота. Това е част от пълнотата на живота. Това е част от пълнотата на отношенията. Но дай да свършим работа, защото иначе става безумно. Вместо да сме в някакви плетеници и постоянни размени на несъстоятелни твърдения, дай да свършим работа. В крайна сметка това е основното. А кой какъв, колко е емоционален, това е друга тема. В крайна сметка, ако става въпрос за позитивна емоция, никой никого не иска да убеждава. Ние просто сме щастливи заедно. Кои бяха числата тази седмица? 1, 2, 2, 7 беше понеделника, това е Слънце. Луна основно, 2, 3, 9, това е Луна, съответно Юпитер и Марс. 3, 4, 5, срядата, това е Юпитер и съответно Рахо, Будхи. Четвъртък, 4, 5, 3, Рахо, Будхи, Юпитер. Интересна размяна, инверсия. 5, 6, 6, петъка, това е Буди и Шукра, или съответно, да, няма ги толкова. Сега 6, 7, 8, това е Съботата и съответно имаме Шукра, Кето и Шани. 7, 8, 1, 4, това е днес, имаме Кето, Шани, Сурия. Ха! Вие сте на ход. Живейте продуктивно, бъдете ефективни, развивайте позитивна емоционалност.